Здравейте! Продължаваме с поредицата взаимоотношения между мъже и жени и днес разглеждаме следната ситуация. Имам следния проблем. От 3 години сме жени с мъжа ми, но ми се струва, че връзката ни страда. Аз работя от вкъщи и когато той се прибере, нямам търпение да го видя и да му разкажа как е минал денят ми и какви планове съм направила. Винаги съм му сготвила и подредила къщата, за да се чувства добре. Той обаче е много пасивен. Постоянно оставя на мен всяко решение и стои на телефона си с часове. Чувствам се неудовлетворена във връзката и усещам, че нещата не са както в началото, когато той нямаше търпение да прекараме време заедно. Сега не иска да правим почти нищо, аз имам нужда от комуникация и емоции, които той не ми дава. Единственият момент, в който проявява интерес към мен, е когато иска да сме интимни, но честно казано аз почти нямам желание, защото съм много изморена и той не ме предразполага. Аз съм Теодора Халачева, психолог-консултант и се занимавам с себепознание повече от 15 години. Ако това е тема, която ви е интересна, запишете се за моя канал. От самото съобщение стават ясно няколко неща. Жената работи от вкъщи, занимава се с домакинството, оправя къщата и чака мъжа си с нетърпение. Тоест, аз нямам много връзки и социални контакти, дори и работата ми да е свързана с разговори с хора, те не са градивни разговори, които да ми помагат да се повдигна по някакъв начин, а те са свързани с работа. И когато няма човек, с който аз да говоря за неща, които ме вълнуват и които са интересни, нормално е моето очакване партньорът ми да бъде моя човек, с който да ги споделям. Но всъщност, когато имам само един човек, с който да изговарям тези неща, моят кръг от хора е много ограничен. И ние сме си толкова близки и се познаваме до такава степен, че е възможно тези разговори да се изчерпат в даден момент, защото когато не се случва нищо ново в живота ми и живота ми се върти около работата и ежедневието в къщи, аз не позволявам нещо ново, весело да влезне в живота ми и това нещо аз да го споделя с моя партньор. Тоест няма какво ново нещо да му кажа. И когато ние си говорим за едни и същи неща, често се случва така, че в крайна сметка влизаме в една рутина. Направи ми впечатление, че жената казва, че е оправила и е сготвила заради мъжа си. Т.е. тя прави неща за него, за да може да го зарадва. Но искам тук да отбележа нещо много важно. Когато една жена прави нещо за мъжа си, това е нейна потребност, защото това е нейният начин тя да изрази любовта си към него. И това, което се случва, е, че много често ние жените очакваме, че мъжът